Снощи се състояха финалите на Tekken World Tour, най-престижното съревнование по най-уважаваната файтинг игра под eSports небосклона – Tekken. Редом с финалите на супер турнира EVO, това е най-грандиозното събитие, на което един Tekken играч може да се състезава. И в заветната челна осморка се нареди не кой да е, а Джошуа Бианчи, по-известен като Гируанда. Преди няколко години италианецът от Милано се премести заедно с жена си в България и на наша земя стана и баща. Аз лично имам удоволствието да съм близък с Джошуа, защото бързо след това се сприятелихме и даже с колеги бяхме поканени да организираме Tekken турнир от негово име в Милано. Да, това наистина беше незабравима седмица. От известно време насам Гируанда се състезава под българския флаг и това му позволи да грабне ключови класирания, нареждайки се за позицията в Tekken World Tour, което само по себе си е огромно постижение за европеец в Tekken. Поредица челните места, на която тенденциозно са били доминирани от азиатци и американци през годините. Имал съм честа да разговарям надълго и на широко с Гируанда относно кариерата му като прогеймър и ще си позволя да споделя с вас, че Джошуа неведнъж се е разколебавал относно смисъла на това да се състезава. Не е тайна за никой, че семейство не се гледа си спорт за плата, особено ако не си консистентно в челната десятка. Или не дай си Боже се състезаваш в дисциплина различна от най-големите, каквато е и Tekken и реално всички файтинг игри. Трудно е. Доколкото знам, Джошуа продължи напред не толкова заради огромни амбиции или вяра в евентуални титли, а просто защото не можеше да не продължи. И то изцяло от любовта към играта и към обществото формирало се около нея и от което той е част от много години. Това е изключително вдъхновяващо и може да го усетим още по-ясно от думите му под поста му от преди малко. Две фултайм работи, семейство, никакъв спонсор, 2 часа онлайн тренировки на вечер, ако не заспя по-рано. И все пак достигнах до топ 8 в финалите на световното по Tekken, в една от най-внушителните групи някога събирани. Днес пишем историята. Тези от вас, които имат по-сериозен поглед над електронните спортове и безкомпромисната конкуренция, която диктува успеха в тази сфера, знаят колко малък е шанса някой да пребори подобни обстоятелства и да се състезава на толкова голяма сцена, без организация, спонсор и стотици часове подготовка в месеците преди турнира. И въпреки това Катерина Плеера надделя и се прибира в София с четвъртото място и награда от 4000 долара. Повтарям, едно наистина смислено постижение. Аз лично съм супер щастлив за Джошуа и вярвам, че с малко повече късмет и хладнокръвие можеше с лекота да стигне и до гранд финала, а защо не и да отмъкне титлата. Но дори и без чак такъв обрат пак сложи Европа и България на картата, за което всеки местен член на FGC-то му сваля шапка. Евала Гируанда. Заслужено. Благодаря ви, че за пореден ден сте с Джонка Нюз, а до утре, както винаги. Гъгъ.